и да ни помилваш, да ни благословиш, да ни пазиш и да ни помагаш. Дошли сме със своите проблеми, дошли сме да ти благодариме за здравето, за силите, за храната, за облеклото, за въздуха, за всичко, което ни дава, за живота, който ни дава в Христа Исуса. Молиме те, изпрати Святия Дух, както си ни обещал чрез Твой единороден Син, че ще изпрати Святия Дух върху ония, които вярват в Него. И Ти, Душе Святи, ни припомни всичко, което Исус е говорил на апостолите. И те молиме да ни ръководиш, да ни пазиш, да ни помагаш, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни утешаваш, да ни изцеляваш и да ни спасяваш чрез името на Господ Исус Христос. Молиме те да ръководиш това събрание. Ние те молиме, Господи, да помилваш тези брати и сестри, които са представили тези бележки, сестра Цветанка от Банкя, моли, е с високо кръвно налягане 180 на 120, нормализирай храносмилането, нормализирай кръвното на тази сестра и опази я от инфаркт и от инсулт. Молиме те, Господи, за здравословното състояние на опорно-двигателния апарат на наша сестра в Господа. Стопи шиповете и по милост и цели цялото и тяло, благодариме ти. Молиме те за Ивелина, за вяра и спасение от пещера. За Стойко, болен от шизофрения, за Иван, освобождаване и покаяние от ветрен дол. Молиме ти за Ивелин, за вяра и спасение в Добрич. Молиме ти за Радка, спасително покаяние и освобождаване от суеверията от град Ветрен дол. Молиме ти за сестра Петка за защита срещу демонични нападения и освобождаване от суеверия. От рода на играеми окото. Ваня от Добрич е на хемодиализа да познае истината. Тя е ходила, Господи, ти знаеш, при една пастирка, но тия хора са в заблуда и затова те молиме да прати Святия си Дух, да й говори на сън в нощно видение и тя да се опомни и да се свести, за да бъде изцелена тялото й и спасена душата й. Молиме те за Веска, изгоряла къщата й и те са сина й, който е психично заболяване, са от Добрич, психично зомбиране от Добрич, са на улицата, ние те молиме да промислиш за тяхната защита. Молиме те за Илияна от Добрич, за смирение, освобождение и искрено покаяние. Молиме те да се решат проблемата за работното, за работа, да се разрешат проблемите за работата на сестра Йоана. Молиме ти за бърза намеса. Молиме ти за изцелението на Христо от оброчище, от епилептични припадъци. Още те молиме, Господи, за сестра Таня от Пазарджик, когато има проблеми след инсулт на лявата страна. Ние ти благодарим и за подобрението, за това, че левият крак се раздвижва и те молим и за пълно изцеление на сестра Таня. Също те молим и за сестра Таня от Варна, която има проблеми с очите. Молим и те да я защитиш, да я опазиш, да я изцелиш.
molim i ti za jedna sestra od kvartal Sveta Trojca, която има също проблеми, най-различни проблеми за телото, да се докоснеш до нея, да и се реши, да я благословиш. Сега те молим и души святи, ради между нас и ръководи това събрание. Дай ни Исусе Христе, Сине Божий, благодат за молитва, за хваление, за говорене, за слушане и за изпълнение на Твоето Слово. Поклон на святото Ти име. Амин. Когато се моли да бъдем приятели на Исус, около Него голямо много. Когато се моли за сестрата с кръвното, един кантар, който е на нула, просто е балансиран кантар. Господ ще и цари, а как се казваше тя? Алис. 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 Ще се молим за Али. Али. Али е мъжки. Али е мъжки. За Али. За кръвното, виждам едно дърво, с много листа и отдолу. И отдолу е една круша. Под круша, цяло голямо дърво, отдолу само една круша. Това за какво беше? За кръвното. Сестрата с кръвното. А? Аз ще и се обада. Обади се, хубава круша, но няма плодове, има само един плод. Та, служете на Господа вашия Бог. Служете на Господа вашия Бог и Той ще отстрани и сред вас болестите и страданията. Благовествайте. Тук, какво може да направим една сестра? Може да каже, аз съм християнка, аз вярвам Бога. Това е достатъчно да кажем на родини, на близки, на тези, които са около нас. И така дава плодове. Ако се крие, че е християнка, тя няма плод и тогава Господ стои на страна. И всяко дърво, което не дава плод, казва апостол това Йоан Кръстител, отсича се и хвърля се в огън. Затова е необходимо да даваме плодове. Сега кажете една песен, ще попеем и пак ще се молим. 356. Времето вечна и живота.
ще се чува хваления на Агнеца Злата. Към дом небесен ще обидна призована Христа. Слава Исусу ще Божий свят,
Господи, честа в Твоя.
ja ću se pomolim i za Ali. Но нека да направим всички отричането и вие също повтаряте след мен. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Господи, моля Те. Господи, моля Те. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магьосничества. Магьосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И да гледам славата. И да гледам славата. Която Ти бе дадена. Която Ти бе дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. И затова Те приех. И затова Те приех. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И за мой личен освободител. И за мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично присъствие и влияние. От всякакво демонично присъствие и влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцери душата ми и тялото ми. И изцери душата ми и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Сега, като се съединявам с Божия Свят и Дух.
сега като се съединя в Божия Святия Дух. И в името на Отца и Сина и Святия Дух. И в името на Отца и Сина и Святия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни и нечисти духове. Всички болестни и нечисти духове. Всички магиоснически духове. Всички магиоснически духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. И отивайте там. И отивайте там. Където Господ Бог. Където Господ Бог. Е определил място за вас. Е определил място за вас. И не се връщайте назад. И не се връщайте назад. И не увреждайте други души. И не увреждайте други души. Амин. Амин. Сега ще следва за малко да си помолим за тия хора и после. Господи, молим ти за твоята раминя Али. Тя има проблем здравословен и затова ние сега се молим. Първо да ѝ прости всички грехове, неправди и незакони, да ѝ очистиш всяка наследствена обременя. Да ѝ освободиш от всичко това, което пречи на нейното изцеление. Ние те молим да изпълни Словото си, в което ти казваш. А повярвайте ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Аз съм от повярвайте и полагам ръце за здравето на Али. Моля те да изцелиш храносмилателната и система. Господи, преди може би 60 години аз страдах по същия начин, имах проблеми и недокосна и премахни тия проблеми. Ето вече 50-60 години съм бих и здрав. За това се моля, това, което направиш с мен, да направиш и с Али. Ще я докоснеш, да докоснеш кръвосмилателната система и да премахнеш това възпаление, да изчезне тая болка. Като се съединявам с Божия Дух, в името на Отца, Син и Святия Дух, ти заповядвам болести и душе, напусти тялото на Али. Освободи я. И там, където Бог те е приел място и не се връща и не уврежда и други душа. Господи, молим те, изпълни Словото си върху Али и Церия, за да се прослави името ти. И тя да бъде здрава, а ние да се зарадваме в нейното и Церение. Амин. Този род не излиза без пост и молитва. Как пише. И още нещо. Не знам, занимава ли се с карти, играва ли карти, гледава ли на карти. Някога. Защото виждам една карта дама пик. А, дама пика я викат на... Ма карта е? А, да, дама я викат на... Себе си. Очаквал ли си, викал ли? Не. Добре, значи. А, да, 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 пика. А как ти гражда ли си? Не, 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 знаете, да, да. Виждам, бре, пекър един полилей, така особен, с кружки, обаче не е вред. Ту, нямам тук, там кружка и тая една-две кружки не светят. Полилей. И така ми се внушава, че трябва повече хора да се молят за нея, но трябва да свети. Някои хора се молят за нея, но трябва още хора да се молят и вие да се молят, и вие да се молят, къде ходите за църква. Първа една гръска. Добре, не е от това. Аз имам на това, как се молите за госпожата, как се иска за мен. Ти не направихте това обличане. Сега ще изпълни още едно. Божие Слово и вярвайте, че Господ действа. Къде? Малкото ще. В картончето ли? Да, вътре. Има ли в него? Това не знам. Вярвате ли, че Исус Христос е умрял вашето духа? Вярвате ли, че Исус е възкръснал от мъртвите? Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви и мен два? И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършение и царение на духа, душата и тялото. За освобождение от всякакъв болестен и нечестив дух.
Пази здрава, направи където Господи. Моля ти, изпълни това Божие Слово, което е записано в посланието на Твоя свят апостол Яков. Зле ли страда някой, да бъде помазан Господното име и молитвата, която е със вяра ще предигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. И затова те молим, каквото Али ти е съгрешила, прости греховете, предигни я и изцерива в Твоето име Исусе. Амин. Ти виждам една летяща чайка на море. Ами не знам какво означава летящата чайка. Има една песен. Ще бъда като чайка ли? Не, може би молитвата. Отива към Бога. Бяла чайка. Те са бяло-сиви, но по-голямата част от тялото е бяло. Вярвайте на Божието Слово. Не се притеснявайте, ако има нещо, някакво видение, откровение, което ви смущава сега. Вярвам, че това състая тия тоя полулей. Ани, едни вярват, други не вярват, днеска вярваме, утре не вярваме, значи трябва здраво да стъпите. Освен това е добре, не само тя, а ние да постим. Нали, тук се заблуждават много хора, че когато един човек е натоварен и болен, той трябва да в този род не излиза, освен чрез пост и молитви, и той трябва да стане пост. Роднините трябва да постят, тия, които са около него, той, който се моли, той трябва да постят. Той е род, нали, попитаха Исус. Защо не можахме да го изцерим? Той е род не излиза, освен чрез пост и молитва. Бащата на момчето ли трябваше да пости или кой? Апостолите. Кой трябва да пости? Панчо, Христо и аз трябва да пости. Тогава има резултат, а не болните. Така че не се притеснявайте. Вярвайте, че Господ ще даде победа. Вярвай, ще усетиш, че ще изчезна болки. Но се държ здраво за вяра. Сега, не знам, сигурно следвате някакви наредби за ястия. Али? Люто, кисело, солено. Не трябва да се яде. Пържено. Пържено. Кое? Пържено. Пържено. Обичаш ли пържено? Да. Да. И аз много обичам пържени картофи. И пържени филии. С яйца, нали, пържени филии, много обичам. Обаче Господ ми каза, спирай с пържените работи. И започнаха болки тук в хранопровода. Защо, Господ? Спираш пърженото и ядеш задушено. Нали? Малко водичка. Задушено и то е още по-вкусно, ама ние не сме спикнали. Така че тая забележка, вярвам, че от Бога. Спирате с пърженото. Хората по света не едат пържено, в българите много сме свикнали. Та е пържено, да ми реши на хубаво. Господи, молим те за Твоята рабиня. Настинала е, предполагам, но може да е нападени от лукав дух. Тя има проблеми със здравето, антибиотиците не помагат, но ние знаем, че ти помагаш Исусе и затова те молим сега да я докосне с Твоята прободена ръка и да изтече сила за изцерение. От темето на главата и до пръстите на краката й. Болесни, зли, нечисти духове, заповядвам ви да напуснете тялото на тази моя сестра. Вие нямате власт и дял над нея. Духа, душата и тялото и са собственост на Господ Исус Христос. Амин. И за това ви заповядва веднага да напустите тялото. Амин. Освободете белите дробове. Амин. Освободете трахеята, гърлото. Амин. В името на Исус напускайте, отивайте там, където Бог ви определил място. Заменяме ви с дух на сила,
здраве, любов, себе контрол. В името на Исус. Амин. Излетя една бяла ракета. Излетя ракетата, молитвата е приета. Сега трябва да казваш благодаря ти, Господи. Апостолите и братята, които бяха в Юдея, чуха, че езичниците приели Словото Божие. И когато Петър възлезе в Йерусалим, образаните му натякваха. Думайки, ти си ходил при необразаните човеци и си ял с тях. А Петър, захванат и разправя всичко подред, думайки. Аз бях в град Иопия и като се молих, унесох се и видях видение. Слизаше някакъв съд, сякаш голямо платнище, спущано от небето, за четирите краища и приближи до мене. Като се взрях в него и разгледах, видях четвероноги земни зверове, плечуги и птици небесни и чух глас, който ми думаше: стани, Петър, заколи и аз. Пак аз казах: не, Господи, защото нищо мръсно или нечисто не е никога влизало в устата ми. А глас от небето повтори и ми продума: който Бог е очистил, ти не считай за нечисто. Това стана на три пъти и пак се вдигаше всичко на небето. И ето този час трима мъже се приближиха пред къщата, в която бях, пратени от Кесария при мене. И духът ми каза да ида с тях, без да се двоумя. Дойдоха с мене и тия шестима братя и влязоха в къщата на оня човек. Той ни разказа как видял в къщата си ангел свети, който застанал и му рекал: прати в Йопия човеци и повикай Симона, наречен Петър. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. И когато аз захванах да говоря, слезе върху тях Дух Свети, както и върху нас от начало. Тогава си спомних думите на Господа, как Той говореше: Йоан кръщава с вода, а вие ще бъдете кръстени с Дух Свети. Ако прочее Бог им даде равен дар, както и нам, които повярвахме в Господа Исуса Христа, кой съм аз, за да можех попречи Богу? Като послушаха това, те се успокоиха и прославиха Бога, думайки: и тъй Бог и на езичниците даде покаяние за живот. А ония, които се бяха разпръснали от гонението, настанало при убиването на Стефана, стигнаха до Финикия, Кипър и Антиохия и никому не проповядваха словото, освен на юдеи. Имаше някой от тях кипиани и киринейци, които влязоха в Антиохия, говореха на елините и благовестяха Господа Исуса. И ръката Господна беше с тях, та голямо множество повярваха и се обърнаха към Господа. Дойде слух за това до Йерусалимската църква и изпратиха Варнава да отиде в Антиохия. Той като пристигне и видя Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички с искрено сърце да пребъдват в Господа. Защото той беше мъж добър, изпълнен с Дух Свети и с вяра. И доста народ се присъедини към Господа.
Тогава Варнава отиде в Тарста, търсеше Савла и като го намери, доведе го в Антиохия. Цяла година те се събираха в църквата и получаваха доста народ и първо в Антиохия учениците бидоха наречени християни. През ония дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим и един от тях на име Агав стана и предвести чрез духа, че по цяла вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесара Клавдия. Тогава учениците решиха всеки според средствата си да пратят помощ на братята, които живееха в Юдея. Това историха, като пратиха събраното до презвитерите по Варнава и Сила. Амин. Сава. И Сава. Право, Пачо. Може да се лише. Тук се преразказва това, което стана в дома на Корнили, апостол Петър го преразказа, за да може да разберат тия, които го укоряваха и обвиняваха, че е влезнал при необрезани човеци и е ял заедно с тях, което според Моисеевия закон е неправедно. Но той имаше откровение. И това откровение беше това, което Бог е очистил и за нечисто да не го считаш. Какво означава това? В Новия Завет вече и най-големия грешник, и най-големия престъпник може да бъде очистен от греховете си и той да бъде очистен и да бъде чист. И затова ние сме задължени да благовестваме на хората, без да ги питаме чисти ли са, нечисти ли са, юдеи ли са, езичници ли са. Отново тук Божието Слово напомня за тия откровения, които Господ даде на Корнили и на апостол Петър, които днешните съвремени фарисеи много лесно отвърлят и лъжат и твърдат, че в Новия Завет нямало видения, нямало откровения, нямало сънища, нямало. Обаче ние твърдиме, че има. Че имало в Новия Завет и днеска Бог е същия. Има такива богослови, които казват, че след написването на Библията дарбите се прекратяват. Но някои евангелизатори казват, че Деяния на апостолите, книгата Деяния на апостолите не е привършила. И тя продължава да се пише 29, 30, 31, 40 глави и така нататък. И ако всичко, което се опише от написване на Библията натам, няма да стигнат и 1000 глави. Защото има толкова чудеса, толкова и царения, толкова дарби, толкова видения и така нататък. И затова аз повтарям, че тия, които пишат, че виденията, сънищата, откровенията и дарбите са прекратени, лъжат. Директно лъжат. И я виждаме тук, че апостол Петър съобщава за ангел свети се яви на Корнили. Плащаница се появи пред апостол Петър с всякакви животни, нечисти, Петър, Заколи и Яш. Това е видение пък на Петър. И такива видения, такива откровения има и днес.
И какво стана, когато трима души дойдоха и го поканиха? Духът му каза. Как му каза? Чрез писано слово. Духът директно му каза, иди с тия човеци. И Господ му заповяда да отиде с тия човеци. Тук искам малко да се спра на това, че християните, не фарисеите, те фарисеите изобщо отхвърлиха дарбите. Но християните в Йерусалим натякваха на апостол Петър. Християните в Йерусалим натякваха на апостол Петър. Днес стават същите събития. Една нощ сънувах, че се намирам на Раковска и Московска, точно там на кръстовището, има едно площадче. И изведнъж от небето слизат двама ангели. Застанаха пред мен и единия ми каза: бяхме изпратени в църквата доктор Лонг, за да изцерим болните в нея, но не можахме да сториме това, защото през цялото време, докато бехме там в църквата, християните от доктор Лонг осъждаха православните християни. Коментираха и осъждаха православните християни и ние не можахме да ги изцерим. Ела с нас да влезем в православната църква Света София, за да не се връщаме, а да изцерим болните, които са в тая православна църква. На другия ден срещнах брат Панталей, но много беше интересно, че го срещнах на същото място. Ние отивахме на църква в доктор Лонг. Слизаха отгоре по Раковска и му разказах съня. А той се удари по челото така и каза: е, верно. Верно е. В неделя, вика, сестра Мара стана, започна да говори против православите и като се юраха по нея всички останали, те са номинални, те се кланят на немите идоли, те се кланят на икони, те се кланят на... какво беше? На статуи и така нататък. Вярно е. Тогава аз реших да изпълна този призив на ангелите и да отида в църквата Света София. А също бех научен така, че иконите са идоли, че служението в православната църква е празна работа, но бех изцерен от тая заблуда. Един ден отидах в Александър Невски, разгледах цялата, нямаше богослужение, вече беше свършило, разгледах картините, много хубава картина има, всеки може да отиде да види над балкона отгоре. Художникът е поставил един цар в небето и един цар в ада. Един свещеник в небето и един свещеник в ада. Една монахина в небето и една в ада. И като разгледах всички картини, като слизах по стълбите на Александър Невски, си казах вътре в мен: празна работа. Празна работа. През нощта сънувах, че съм там, обикалям всичко, слизам надолу по стълбите и казвам: празна работа. Но погледнах нагоре и видях над мен един грамаден, може би 3 метра ангел, който със крила държи огнен меч, който гори като горилка на оксижен. Над главата ми казва: ти защо каза, че богослужение, извършвано Божието име, е празна работа? И се събуди. Това беше. Сега се покорих и отидох в Света София. Застанах до вратата, една сестра дойде и ме попита след службата: вие да не сте от провинцията, защото не сме ви виждали тук да идвате на нашето богослужение, а по това време
църквите не беха пълни, идваха по 5-6 души в една църква. Хората ги беше страх да ходят на църква. И се познаваха. Е, викам, не съм от провинцията, но аз сънувах един сън, че двама ангели ми казаха да дойда в тази църква, защото има болни хора, които те искат да изцерят. Тя ме попита, вие да не сте ясновидица от Красно село. Некъв ясновидица е появил в Красно село, а викам, не съм никакъв ясновидец. Но това сънувах, това ви казвам. Те жени отидаха при свещеника и го попитаха. Един брат тук има един сън за тая църква, може ли да остане да си поговори? И този свещеник беше секретар на патриарха по това време. А той каза, разбира се, че може. Тогава църквата се отопляваше с дърва, твърдо гориво. Разбира се, че може, но при едно условие. Снахите да не се оплакват от свекървите, а свекървите да не удумват снахите. Ще можете ли? Да, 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 няма. Няма да ги удумва, няма да се оплаква. И така събрахме се ние там. И те казва, о, болни сме, майка ми е парализиран, аз съм цялата ошипена, артрит в рамените стави, мен ме боли главата. Там един мъж казва, имам екзема на двата крака. И започнахме да се молим. И Господ изцери всички тия хора. Парализираната жена стана. Нали, беха и казали, че остава 4 дни живот. Лекари. После аз говорих с лекуващата лекарка, доктор Кръстев. С ушипяването всичко, и шиповете изчезна, артрита изчезна, главоболието изчезна, екземата изчезна. И други случаи имаше там. Тия ангели, пратеници от Бога, извършиха тия изцерения на тия хора. Те беха пратени до доктор Лонг. Но доктор Лонг със своето осъдителен дух се лишиха от това изцерение. Със своето самочувствие, че те са по-правени. Но тези хора, които беха изцерени, посещаваха и Руската църква. И там в Руската църква се изповядаха на архимандрит Серафим Алексиев. Днес нека ми чуят студентите и богословите, които величаят до небесата този архимандрит, той е покойник, аз нямам нищо против него. Но нека да преценят дали неговата постъпка е правилна. Те отиват и му казват, иде един човек, пратен от Божиите ангели и Господ ни цари от Паркинсон, от артрит, от не знам какво, това, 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 това. А той им казал, той човек не е от Бога. Това видение не е от Бога. Вие трябва да се откажете от тези царения и този човек да не го поздравяват. Те се стъписали хора. Срещат ме на площада пред Александър Невски, аз вървам там през площада, може би съм отидвал някъде на църква, не знам. Зарадваха се, заобиколиха ми и казват, ма какво да правим сега? Архимандрит Серафим каза да не ви поздравяваме. А ви казвам, ако не ме поздравявате, мен няма да ме боли. Ако искате, изпълнете неговата заповед. Те мислиха, мислиха и Ксения казва, сетих се, ще те поздравяваме, но на него няма да му казваме. Чуйте ме, православни архиереи, виждате ли какво става? Тия няма да ги поздравява, ония няма да ги поздравява. Извинявам се, че трябва да го кажа това, нека народа да знае, нека те да знаят.
Един брат се изповяда в Германия пред православния свещеник и накрая той го пита, ходил ли си в евангелска църква? Да. О, аз ако знаех, нямаше да ти изповядам. Няма да ти дам причастие. Един наш брат, мой приятел, си кръщава детето в православната църква и свещеника му казва, но тя трябва да започне да взима причастие. И той казва, да, ние взимаме причастие. Къде? В 50-та. Какво? 50-та. Аз ако знаех, нямаше да кръщавам детето. Какво е това? Какво е това, брати и сестри? Една сестра казва на свещеника, че са се венчали в Англия, не в православната църква. И свещеника казва, вие сте живяли в блудство. Венчавка в друга католическа или евангелска църква е блудство. Така ли? И вие ли мислите? Но аз искам да ви кажа нещо. Скоро съобщиха, че Дания е на първо место в света по липса на корупция. Знаете ли каква вяра изповядат датчаните протестантски? Тия хора в Дания, семействата, блудници ли са, като не са венчани в православната църква? Трябва да се присъединим към професор Калин Янакиев, който казва на професорите в Богословската академия, Богословския факултет и семинариите. Не искам да ме направите мразещ християнин. Мразещ християнин. Мразещите християни няма да видят лицето на Бога. Християни, които мразят православните християни, няма да видите лицето, защото Бог е любов. А всичко това се прави от една лъжа, която се казва ревност за църквата. Ревност за православната църква, ревност за католическата, ревност за евангелската, ревност за пересятната. Тая ревност води до отклонение от пътя на вярата. Тук само се намеква, че тия хора са го укорявали. И още нещо. Когато моите брати и сестри от доктор Лон, покойната сестра Веска и други, и от Бачик и Рон научиха, че аз съм започнал да хода там и да се моля за хора в православната църква и Бог и Исерил, те започнаха да говорят по мой адрес и ми донасяха моите приятели и казват, Петър Велев се отклони от истина. Петър Велев е влезнал при грешниците в Света София. Петър Велев е се отклонили, оскърбил Святия Дух. Така ли? Дали съм се отклонил, затова съм отишъл и съм се молил за тия хора. И когато се срещнах с някои от тия братя и сестри и им разказах тия изцерения, един от тях ми каза, ти си екстрасенс. Ти си екстрасен. На такива хора, брати и сестри, не може да им се угоди. Ти си екстрасен. Какъв екстрасен съм? Ами ти имаш някакви сили там, енергии, с които изцеляваш болни. Аз не ги изцелявам. Чуйте какво казва ангел. Ние дойдохме да изцелиме болните в доктор Лон. Но понеже те отсъждаха православните, не можахме да отидем сега в православната църква да и изцелим болните. Кой? Те, ангелите, а не Петър Велев. Аз многократно заявявам, не съм изцелил човек болен от хрема. Кой ги изцелява? Бог.
Бог, ето, поминалия понеделник се молихме за съпругата на брат Мирослав, имаше бучки на гърдите. На следващия понеделник дойде и каза, бучките ги няма. Аз не ги си. Аз махнах, оперирах. Не съм ми оперирал, аз се молих само. Ето, Цеска беше там сигурно. И тя свидетел. Няма ги, изчезна. Кой ги си? Господ. Господ. Затова моля ви се, когато чуете, че Господ е извършил чудо в 50-ната църква, радвайте се. Когато чуете, че е извършил чудо в методистка църква, радвайте се. Когато чуете, че е извършил чудо в баптистка църква, радвайте се. Да ви прости сестрата, която се обади сутринта, тя е от баптистката църква, идвала е между нас. Ние сме се молили за нея, но пак ще се молим и за нейното пълно изцерение и освобождение. Ще се молим и за нея. Но когато Господ ми изпрати да попитам един евангелски 50-тен пастир, кому служи, на Христос или на Антихриста, той се разтрепера като лист. Почва да трепере целия. Никога не съм виждал човек така да трепере. И после си обясних защо. Защото и бесовете вярват и треперят. Той вярва в Бога. Но се оказа, че той е информатор на държавна сигурност. И когато дойде друг един пастир да го подкрепи, малко ми каза, брат Петю, той не е такъв човек. Той човек се развика към мен. Ти ли бе? Ти ли ще ми съдиш? Аз те знам тебе. Ти си ходил при баптистите. Леле, какъв голем грех съм направил, че съм ходил при баптистите. При баптист. Ако бе ходил в публичен дом, няма проблем. Но ако си отишъл при братята от баптистката църква, край. Ти вече си пропаднал. Затова не натяквайте на хората къде са ходили на църква. Да ходят където искат, само да намерят Господ. Не вярвайте, че Господ е само на Болина ливада. Не вярвайте, братя, от Конгрешанската църква, че Исус е само там на Конгрешанската църква. Той е и там, той е и тук, той е в Александър Невски, той е в Света София, той е в Баптистката църква. Той е в един дом, където са забрани двама или трима в негово име, чете с това Евангелие и хората се молят. Той е навсякъде. И той иска от нас да обичаме и да уважаваме всички наши брати и сестри, независимо от коя църква и деноминация са, и да се молим и за тях. И тая сестра Таня поиска да се молим и за нея, и ще се молим и за Таня от Пазарджик, и Таня от Варна, която има проблеми с очите, а Таня от Пазарджик, ние сме се молили за нея. Тя получи инсулт с парализа на цялата лява страна, но сега има напредък, левия крак започва да се движи и да стъпа на левия крак за пълно изцеление на Таня. Така че ние ще се молим и за всички ония, които идват при Исус, с вяра, че Той може да ги благослови и да ги изцери. И така успокоиха се християните в Йерусалим, когато апостол Петър им разказа за това, което Господ е извършил в дома на Корнили. Какво извърши там? Докато какво им каза? Изпълни се това, което някои православни, има една жена, която е проповедничка по интернет проповядба и казва, че никъде нямало в Библията израза кръщение за Святия Дух. Има го в първа глава от Деяния на апостолите, има го и в 11 глава
Тогава си спомних думите на Господа, как Той говореше: Йоан кръща вас с вода, а вие ще бъдете кръстени с Дух Свети. Има ли? Да. На две места го. Има го. А вие ще бъдете кръстени с Дух Свети. И какво можех аз да направя? За да можех да попреча на Бога. Можеше ли да попреча на Бога да се ли, да не бъдат кръстени със Святия Дух езичниците, а само евреите? Не можеше. И така, като говореше апостол Петър, Божия Дух слезна върху слушателите, те бяха изпълнени със Святия Дух, започнаха да величават Бога, да славят Бога, да говорят на нови езици. И тогава апостол Петър заповяда всички да се кръстат в вода. И тук има препирни между отделни деноминации, че първо трябва да бъдат кръстени в вода, а после със Святия Дух, а първо трябва да други да бъдат кръстени в Святия Дух и да бъдат спасени и чак тогава да бъдат кръстени във вода. И всички тия човеки искат да поставят Божия Дух в някакви човешки рамки, а Той не приема никакви рамки. Той постъпва както си иска. Едни ги кръщава преди да са кръстени във вода. Други ги кръщава по време, когато се кръщават във водата. Трети ги кръщава след като бъдат кръстени във вода. Това е негова пълно право да постъпва както той намери за добре. Но не бива да се отхвърля кръщението със Святия Дух и да се подиграват с него. Защото като оскърбим Святия Дух, от това ще загубим и ние. Какво стана по-натам? Щом разбраха апостолите, че езичниците са приели Божието Слово по време на убиването на дякон Стефан, християните от Йерусалимската църква са се пръснали, едни са стигнали до Финикия, други до Кипър, други до Антиохия и са обикаляли и са проповядвали Евангелието, но само на юдеи. А ето, че тук апостол Петър в Иопия проповядва и на езичници. Но някои кипирани и киринейци, които не са евреи, влизат в Антиохия и проповядват, започват да проповядват и на елините. Елини са също не са евреи, но са приели пък те еврейската религия. Елини са от гръцки произход. И така апостол Варнава намери Савла и те заминаха за Антиохия. И там цяла година се събираха и проповядваха и разясняваха благовестието. Имайте предвид, че по това време не е имало Библия, не е имало Евангелие. Всичко това е било устно, е предавано Евангелието и там в Антиохия се създава голяма църква, на която учениците за първ път се наричат християни. И затова ние трябва да помниме, когато ни питат какви сте. Баптисти, методисти, православни, католици, да казвам. Ние сме християни. Бях в Колешино, то Струма, Струмица, в град Струмица. Цялото село там съм вярващ. В неделя излизат по тези огромни череши, всеки държи Библията. Обаче са от конгрешани, методисти, адвентисти, даже има и двама еховисти. И всеки доказва колко е прав.
И естествено се представиха пред мен и казват, аз съм от Конгрешанската църква, аз съм методист, аз съм православен, аз съм яховист. Един дядо имаше с един младеж яховист. И накрая ме попитаха мен, брато, а ти от кои си? И аз казах, аз съм християнин. Те си смяха и казват, е па то ние сите сме християни. Ма вие сте християни, ма никой от вас не каза, че е християни. Той бил методист, он е конгрешанин, той е православ, он е па яховист. Некои от вас казали, че е християни. Е, ма то се знае. Ама как ще се знае? Как ще познаят хората, които не вярват и не знаят, че вие сте християни? Отивате в една страна от мюсюлмани и казвате, аз съм методист. Какво значи това? Те изобщо не знаят какво става дума. Но като кажеш, аз съм християнин, те знаят за какво става въпрос. За какво и да реч? Аз съм християнин. Затова е добре, когато ви питат, казва апостола, да сте готови да дадете всеки му отговор за вашата надежда. И нашата надежда, аз съм християнин и вярвам в моя Господ Исус Христос. И тук да се спреме за пророчеството. Много богослови казват, че след написване на Библията няма нужда от пророчества. Библията е едно пророчество за Господ Исус Христос. Цялата Библия е едно откровение. От Питие до откровение се говори за Господ Исус Христос, за Неговото идване, разпъване, Неговата изкупителна жертва и за Неговото второ идване. Но пред цялата Библия има и други пророчества. И някои богослови твърдат, пишат се книги по този въпрос. Има една книга, колектив от евангелски пастири, вестители на истината, и те там твърдат, че вече няма пророчество. Няма край с пророчество. Или пак в учебника по мисионерство, издаден на Светия Синод, също казват, вече няма пророчество. Има ли пророчества? Откъде знаем? Ами от Библията. Библията казва, че ще дойде време, когато ще дойде Антихрист и ще застанат срещу него двама пророци. Пророци, които ще го изобличават. Антихрист не е дошъл. Пророците не са дошли. Има ли бъдеще пророци? Ще има ли? Но има, разбира се. Когато говоря така на някой, един архимандрит, той ми каза, ама то това време е минало, вече. Това време е минало. А викам, като е минало, хилядогодишното царство минали. А разбира се, вика. Хилядогодишното царство от Свети Константин е Елена, но не знам кога са. До Октомврийската революция. От Свети Константин и Елена. Дали е било хилядогодишното царство? Какви са белезите на хилядогодишното царство? Помните ли? Лъвът ще яде трева и ще пасе като вол. Малките на мечката и на детето ще си играят. Вълчетата и агънцата ще си играят, защото няма вече, няма да има зло. Няма да има зло. Мина ли това хиляда годишни? Ма не е минало. Ма ще дойде ли? Ма ще дойде, ние го вярвам, че ще дойде. Много хора не го вярват. Ама ние не можем да изфърлим 20-та глава от Откровение, да я фърлим на страни и да кажем, то е писано за едно време. Няма за едно време. Това е за бъдеще. И затова ние виждаме и тук в Деяния на апостолите, че има пророчество. След казва тия, които пишат така, казват, че след Йоан Кръстител вече няма пророци. Вече няма пророци. А Агап преди Йоан Кръстител, той се знае и казва, че ще има глад по цялата вселена.
И тогава братята, които беха в Антиохия, събраха помощи, понеже е глад, за да закарат в Йерусалим на църквата, да им помогнат да се измъкнат от този глад. И днес има пророчества, и днес има неща, които Святия Дух предупреждава и казва, че ще станат. Че ще станат. Че се станат и ще станат. И затова ние не можем да отвърлим нито една дарба, нито едно служение на Божия Святи Дух. Защото вярваме, че тия служения продължават и днес. И всичките тия дарби, говорени езици, тълкуване, пророчества, дарба мъдрост, дарба знание продължават. Но някои читат, че дарба мъдрост е да завършиш две висши образования. Дарба мъдрост се дава директно отгоре от небето. Дарба знание се дава директно отгоре от небето. И така ние вярваме, че както Господ беше с апостолите, с апостол Петър, с Варнава, с Савел, така е днес с нас. И ние сме свидетели на неговите дела. Ние ги виждаме около себе си. Този ден дойде брат Коста от Германия и той е прочел в тая малката брошура «Земни човеци с небесни дарби». Пишеш, вика там, че има 20 и няколко души и царени от рак. Те са много повече. Аз викам, знам, че са много повече, но аз си спомням за тия 26-7 души, които аз съм и видел с очите си, че Бог ги цари от рак. И ако кажа, че не е вярно, ще бъда лъжен свидетел. Ще бъда лъжен свидетел Господен, аз съм ги видял тия хора. А не съм изцарил нито един, Господ ги изцари. Господ изцари един от тия братя Димитър за един миг. Цялата му коремна област беше в образование. И той изпища и извика, когато се моли. Огън! Огън гори в коремната ми! Гора! Гора! И аз съм казал, гори Господи всичко да изгориш. Той човек и днес е жив и здрав. И той проповядва в една евангелска църква. И той беше от конгрешанската църква. И там пастирите се препираха и казва, нема изцеление вече. Това е било едно време. Обаче като го изцери Господ него, тогава някои от тях повярваха. И пастир Бозовайски преди това ми казваше, век ми събрание правите тук, бе, трябва да се обадите на кварталния, когато правите такива събрания. Еми, ако се обаждаше апостолите на кварталния, нямаше да има Евангелие в България. Се обаждаме на кварталния. Когато видя това е царене, в очите си, той след това ми извика и каза, ако дойде милиция тук и ви забранат да се молите тук в тая конгрешанската църква, ще им кажете, нямате право да нарушавате молитвата ни. Добре сте дошли, сядайте и слушайте на милиционер. Ако имате проблеми и въпроси, е там канцеларията, отивайте при Бозовайски и се разправите с него. Той човек се промени от изцарението на този наш брат. Затова Господ върши и днес такива чудеса. И днес върши, и ние сме свидетели. Миналата година се молихме за една жена болна от рак на белия дроб. Бог е изцари на другия ден. Преди две седмици се молихме за тази жена. Рак на гърдите. Изчезнаха образование. Вярваме и днес Господ е същия, защото така е писано в Неговото Слово. Вчера, днеска и вовеки Господ е същия. Той е същия. Той не се променя. Затова сега ние ще се молим за тия хора и ако имате въпроси към прочетеното слово, не се притеснявайте, казвайте, критикувайте, изобличавайте, поправяйте ме, аз може да греша нещо в нещо, защото съм грешен човек. И така,
не се притеснявайте, или пак вие считате, че това не е така, защото така са ви научили, да не вярваме, да се помолим за сестра Розалия. Има силни болки в кръста и за възстановяване след операция. За Криси има нападения за освобождение и изцеление. За сестра Цветанка от Банкя моли да се помолим за нея, че е с високо кръвно. 180, 120. И аз вчера и този ден пех надолу към Марци и не можах да тръгна оттам. Пех обещал да отида на един имен ден, но кръвното ми хвръкна отведнъж. И лошото беше, че пулса ми падна до 46. Кръвното върви нагоре, а пулса пада надолу. И съм на село. И пих там някакви лачи, ама не смея да пия за кръвното, защото пада. И чувал съм, нали, че пулса падна ли под 43, заспиваш. А аз съм на 46. И какво да правя? Високо е кръвното, 190-180, ама трябва да се дигне пулса. И аз по 100 бит. Нагоре-надолу, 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 то върви към 200 и отгоре, обаче пулса се дигна от 46, тогава на 51. Вече с 50 може да се живее. С 55, спортистите живеят с 55. Не е страшно. Но не смеех да тръгна, защото не мога да карам. Нали, при това положение може да заспа и да направя катастрофа. Айде, аз ще се сам съм, ама може да убия някой невинен човек. А когато отивах пък, кръвното ми беше паднало. Когато моята кръвно е 120, или 100, както е нормално, и 125, аз съм с ниско кръв. И почвам да се унасам и заспивам. Моето нормално кръвно още от по времето, когато бех войник или бех се уволнил, беше си 140/80. И отивам да ми вадат зъб там. Ми питат за болекаря, колко ти е кръвно? 140/80. Като на новобранец, сядай на стола. Сядай на стола, 140/80, няма проблем. Сега падне ли 120/80, аз съм с ниско и почвам да не мога да пазя ръбовете. Затова има такава приказка. 100 плюс годините. Чували ли сте го това? Кърното трябва да бъде 100 плюс години. Тоест, моето трябва да бъде 185. Кръвното от бебешка до най-голяма възраст трябва да ти бъде 120/80. Така трябва да бъде според Панч и според неговата теория. Обаче аз съм слушал доктори, кардиолози, които казват с увеличение на възрастта налягането трябва да бъде малко по-високо. Защо? Защото аз познавам една сестра, която и казаха това, което Панчо и казва, че нейното кръвно трябва да бъде винаги 120/80. И тя гълташе по една шепа лекарства и си мереше през час-два кръвно. И щом стане 130, веднага вика дъщеря си. Миле, пълзо хапчето. И тази жена си отиде с 120/80. Наша сестра. Като готваше една шепа хапчета, за да го нормализи на 120/80, ти се тровиш. Ти си троиш бъбреци, троиш черния бъб. Да, съгласен съм. По друг начин.
Сега един доктор ми казва, свали килограмите и ще станеш нормално кръв. Обаче това не е вярно. Аз бях 95 кг, станах 85 кг, кръвото си е също. Оказва, че не е вярно. Може би иска да сваля още 100, още 10 кг. Като сваля още 10, няма да мога да хода вече, ще залитам. Така че не се страхувайте, но се молете, защото кръвото понекога е поради нерви, поради ядове, поради демонично присъствие, поради натоварване. В името на Отца, Сина и Святия Дух, всички болести, злини, чисти духове напуснете тялото. Вън и кръвото ще слезне по-надолу. Опитайте го, аз го правя от опит и казвам. 190. Болестни души в името на Исус напусти тялото им. Премерявам си кръв 160. Пада. Значи, аз за себе си знам, че ми пращат магиосници, сатанисти, ми пращат нечисти духове, магиоснически духове. И когато извикам магиоснически духа напусти тялото ми, аз чувствам сила. Помазани, присъствие и се нормализира кръв. Но макар че онзи ден четвъртък ми как гони ги, надявах се до 10 часа и вече се предадох и казах. Отлагам пътуването за други ден. Ще се молим и за тази сестра, добре и тя да намали килограмите, ако... Тя е много слаба. Ето. Айде, докторите казват, намалява килограмите и кръвото ще... Ти я знаеш. И това не е верно. Ти я познаваш тази танец. Тя е много слабичка. Ето, тя е слабичка, а кръвото... Но, да не се нервира. Даде се едно дърво с една круша. Дърво с листа. Имаше видение за нея днес. Какво беше? Какво беше видение? Едно дърво. И чак отдолу една круша. А, ние се молихме от девет за нея. А тя ли е крушата? Да дава добър плод. Дърво, което не дава плод. Защо не дава плод? Защото мисли, че е по-право от другите. Сега се връщам малко за идолите, защото тази сестра Мара, която е започнала разговора за идолите и за осъждането на православните, същата тая сестра ми е казвала на мен, лично на мен. Молех се и казва, Господи, ама защо? Ние бехме прави тогава, когато говорехме против православие. Те се кланят на немите идоли. Ние не се кланяме на идоли. И Святия Дух и проговарва и казва, вие сте идолопоклонници, ама ние нямаме икони. Ма ние нямаме статуи. Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте словото ми, са вашите идоли. Вашите учения, вашите доктрини, с които изопачихте Божието слово. Пример. Устав. От тия две сестри, в Божия църква, повярваха, молят се, славят Бога, простени са греховете, новородени са. Идва Господ на трапеза. Брата минава от човек на човек и казва, говориш ли език? Не, не може сестро, не може ти дадеме Господ. Тук нашия устав е такъв. Само който говори език, има право да взима Господ на трапеза. И те оскърбени отиват в Баптистската църква. В тази Божия църква се записвал регистри, дават си десятъка, обаче не им дават Господ на трапеза, защото не говорят език. Напускат Божия църква, отиват в Баптистката.
записват се там, молят се, обаче попадат в един дом на 50-ти християни, почва да се молят за кръщение и Святия Дух и проговарят на езици и почват да говорят на непознати езици. Идва Господната трапеза, минава пастира и пита, говориш ли език? Да, говоря. А, не може също, този език не е от Бога. На такива не даваме Господна трапеза. Който говори език, той език не е от Бога. И те дойдоха тук, седнаха двете. Вика, какво да правим, брат Петър? Ами, нищо няма да правите. Може ли? А ние имахме точно тогава Господа. Може ли ние да участваме? Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярвате ли, че е възкръстен от мъртвите? Вярвам. Вярвате ли, че ще дойде втори път да съди мъртвите? Вярваме. Молихте ли се за прошка на греховете? Молихме се. Имате ли уверен, че Бог ви прости? Имаме. Взимайте. Това е за християни. Дарбите са за служение, не са за спасение. Дарбите са, запомнете, и за служение. Какъв е идола на Божия църква? Който не говори език, няма право да участва Господ. Какъв е идола на баптистката църква? Който говори език, няма право да участва Господа. Изопачили ли са Словото Божие? И едните, и други. Изопачили са. Ето ги идолите. Немат икони, немат статуи, обаче си имат устави. Имат си устави. Устава на Адвентната църква е, който не е член на Адвентната църква, няма да се молим и за неговото изцеление. Отивам аз там в Адвентната църква и им казвам, Димитър Мишев, добър християнин, благочестив християнин, е болен от рак. Бихте ли си съгласили, вие, адвентните християни, да се помолите за него? А той, какъв е? Ами той е конгрешанин. А не може вика за конгрешанин си. Той може да е говорил против адвентисти. Той може да е бил враг на адвентната църква. Добре, дори да е враг. Господ Исус Христос казва, обичайте враговете си, молете си за тях. А това, което Исус Христос е казал, е много благородно. Обаче нашия устав е такъв, че ние се молиме само за адвентните християни. Ето идола на адвентната християна. Исус казва, молете си за враговете си, обичайте враговете си, молете за те. Ние се молим само за нашия устав. Техния устав им е станал идол. Ето ги идолите. Ето идол. А не една картина на Божие семейство или картина, библейски сюжет, това е идол. Никакъв идол не. Във всички евангелски църкви има календари. И на тия календари има и картини. Картини. Идоли ли са те? Идоли ли са в домовете на Евангелието? Е, ама това е картина, това не е икона. Е, иконата е картина. Иконата е образ на некои светец или некои. Така че не ги читайте тия неща за идоли, а огледайте вашите доктрини. Един идол в много протестантски църкви. Нека ме чуят добре всички пастири, които проповядват, че Яков, Йосия, Симон и Юда ги е родила майката на Господ Исус Христос и всичките му сестри. Колко сестри има Исус, дето ги е родила майка? А кои са имената на тия сестри? И това се проповядва от професори. От професори в Богословския институт. От доценти. Какво проповядва? Идол. Лъжа. Лъжа. Ясно е записано тук в Библията, коя е майката? Ние ще ги напечатим и тия, ма братята, Жоро го нема сега, на всеки един от вас, да знаят. Четиримата, така наречени от евангелските пастири братя на Исус Христос, са негови втори братовчени. Негови втори братовчени. Не само брати не ги е родила майката на Исус, а ги е родила племенница на Дева Мария. И то е записано в Библията.
Каква Библия четат тия професори? Доценти. Ето техния идол. Е, това е една лъжа. Ама там пише братята му. Не са ли тия, не е ли той на дърводелеца син? Братята му, Яков, Йосиф, Симон и Юда, не са ли между нас? И всичките му сестри, не са ли между нас? Кои са всичките му сестри? Къде са им имената? За кои сестри става дума? А Йосиф, не е ли той на дърводелеца син? На дърводелеца ли е син? Професори, пастири, питам ви, той на дърводелеца ли е син? Ема те мислеха така, юдеите. Ами те така мислеха, че това са му братя. Те така мислеха, че това са му сестри. Но нито са му сестри, нито са му братя. Ето един идол на евангелиста. И той идол се разнася налево и надясно. И така продължаваме да не ставаме отекчителни. Брат Коста казва в Германия, казал нещо там на пастирите в една евангелска църква, вие проповядвате, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са братя на Исус. Еми да, то го пише, пастир. То го пише, ама там пише, че на кръста е стояла майката на Исус и майката на Яков и Йосиф, другата Мария. Тя е друга. А, това не може да бъде. И почнаха да срещу мене, викаха, ще да ме набият. Това не е вярват, ти си православен, православните вярват, че тя не е имала други деца. А то го пише в Библията, бе, хора. То го пише. Коя Библия четете ви? Еми, както взимат Господ на трапеза с много чаши, а то пише чашата. Кво е същото? Да, чашата, да се молим за сина ми Радослав, за здраве. Амин. Радослав да бъде и царен за Божия слава. По въпросът за чашите има решение на Вселенски събор. Един цар е отишъл с златна чаша, която са отслужвали Господната трапеза и този митрополита, епископа, не му е разрешил. Или пи от тази чаша, или се маха и тия чаша. От една чаша, когато пият от една чаша, ние се съединяваме в едно. Когато пиете от разделни чаши, вие сте разделени, вие не сте в едно. Когато ядеме от една питка, ние се съединяваме с Христос и ставаме едно. Това е направено с цел. Христо Количев го пише в една книга, негова там, че това е направено от хигиенична гледна точка. От хигиенична гледна точка. Ама ние заради хигиенична гледна точка не можем да изопачаваме писание. Вземете и разделете това помежду си. Пийте от тая чаша всички, от тая чаша. И пиете отделни чашки. И затова тук дойде една жена и тя си носи едно шишенце. И отслужваме Господна вечера и тя вика, аз да ми сипеш в шишенцето, викам, няма да стане. И се разкряка там, развика и сега, няма да стане, махи се това шише. И тя си отиде, ама не може. Или ще изпълняваме, то е писано това, не може да се символ. Ето един идол. Масово по евангелските църкви се проповядва, че християните се причастяват с символи. Исус казва, това е моето тяло, това е моята кръв, която за вас се пролива. Който не яде тялото ми, не пие кръвта ми, няма дял с мене. Който яде символи и пие символи, има ли дял си? Няма дял. Няма дял с мене. А апостол Павел пише до коринтяните, който яде тялото на Исус недостойно и пие от чашата недостойно, виновен ще бъде срещу тялото и кръвта на Исус.
И поради тая причина, мнозина са болни, а някои са починали. Поради тая причина, против грях срещу тялото и кръвта на Исус. А не против грях срещу символите. Против символите няма проблем. Колко и да говориш против символите, това не е грях. Няма символи. Всичко това се прави да се отклони човека от Словото Божие. Ама продължава там, нали, автора на тази книга. Ама как ще ядем тялото на Исус, когато то още не беше разпънат, още не беше умрял? Как ще ядем неговото тяло, как са яли апостоли? Не знам как, но знам, че в Кана Галилейска пиха вино, не пиха вода. Нали? Благослови. Водата и тя стала на вино. Благослови. Виното и то стана на кръв. Може ли? Кой направи кръвта на Адам и Ева? Така ли? Как стана тя? Ми той каза кръв във вените на Адам и кръвта и... Защо? Защото е Бог. Защото не е човек. Защото не е човек, който не може. Човек може да направи кръв. Не може. Ако можеше, ще си да стане милиардер. Прави кръв и дава по... на хирургията и те преливат. Не може човек. Бог може ли? Може. Може да направи кръв. Или е болен. Е болен от левкемия. Няма кръв. Жълт е като лимон. Изведнъж белите артерите на Илия се напълват с чиста кръв и той става здрав. И до сега е жив и здрав. Отиде да работи в Чехия, в чужбина. Работи строителство. Кой му създаде тая кръв? Господ. Господ. Имаме още и царени от левхимия. Как са на тая кръв? Откъде е? Господ е сътворил. Да се молим и за Мария Нетева за здраве и работа. Мария Манолова за работа. Мария Янева за работа. Николина Дойчева за изцеление на костната система. Добре, се молим за тия хора. Още едно искам да ви кажа за... Там до кръстя стояха майка му, Мария и Мария сестра. И аз питам пастири, може ли две сестри да се казват Мария? Ама пише го, брата, ето тук пише... Матея ли беше там? На кръста стояха майка му, Мария и сестрата на майка му, Мария Алфеева. Може ли две сестри да се казват Мария? Може ли? Пастира казва може. И аз му казвам, ако ти имаш две дъщери, ще кръстиш ли Мария? Мария едно и Мария две. Така ли че и кръст? Те са етърви. Мария, едната и другата Мария, дето тук пише, са с сестри, ама те са и търви. Защо от липса на знание? Моля да си помолим Господ да излекува Христо от оброчище, от епилепсия и припадът. Да се помолим за разрешаване проблемите на работата на сестра Йоанна. Теодор, страх от летене с самолет. Благодаря на Бога, че увеличи заплатата ми много. Бог да ви благослови на тия, дето ви увеличава заплатите. И вие да показвате милост. И да увеличавате милостта. Материален проблем за брат Христос. Материален проблем има. Вярва, че за Бога всичко е възможно. Проблемите във всички останали области
чакам и уповавам на Бога да бъдат решени всички проблеми. Амин. За Розалия, второ. Крака, шиповете, артрит, гръбнак. Освобождаване на Христа. Имена от град Добрич за смирени, освобождени и покаяни. Петка за защита срещу демонични нападения, освобождаване от суеверие. И царение, съвършено и царение на духа, душата и тялото. Ваня от Добрич на хемодиализа. Да познае истина. Тя е подведена там. Също евангелско учение, но те не са в пълната истина. Веска. Изгоряла и къщата, и сина е психично, с психично заболяване от Добрич. Нещо от общината ще помогнат. Получат си такива неща. Това също е някакво проклятие. Ивелина за вяра и спасение от Пещера. Стойко, шизофрения. Иван, освобождаване и покаяние от Ветрен дол. Ивелин за вяра и спасение, Добрич. Радка, спасително покаяние и освобождаване от суеверия от Ветрен дол. Амин. За здравето, за изправяне на опорно двигателният ми апарат, моля Бог да ми топи шипчетата и по милост да ми цери цялото тяло, ваша сестра в Господа. За покаяние, не, да се помолим за изцеление на храносмилателната ми система. Има болки след прием на силни лекарства. Също и болки в колената ми, сестра в Бога. Моля църквата да се помоли за Антонио, за изцеление от силни болки в дясното му коляно. Също и за изцеление на щитовидната ми жлеза, сестра Елия. Молитвени нужди за сестра Мария, болна от Паркинсон. Сестра Петранка от Стара Загора, за изцеление от остеопороза, увредени и прещени на гръбнака и болки в краката. Василка, Бог да я привлече и избави от тумор в бъбрика черния дроб. Амин. Сега тия бележки се четат тук. Вярвай, че те заминават в небето. Бог ги разглежда. И в ония, в които има вяра и смирение и покаяние, истинно покаяние, той отговаря. Аз имах един сън, че лепя тия бележки на един тир. И целият тир беше облечен с такива, облепен с такива бележки. Изведнъж тоя тир се дигна, излетя от иде в небето. Тоя тир са големите товари на тоя Божия народ. За Бога не са проблем. Но за нас са проблем. Нали? За нас са проблем тия товари. Те не са по силите на един човек, не са по силите на една църква, но са по силите на Бога. Вярвайте, че те отиват, разглеждат се. И ако в момента, когато тая нужда стои пред Бога,
тоя човек е в грях, вместо и царение ще получи наказание. Ние предлагаме тоя човек Бог да го изцели, а той живее в грях. Бог праща ангела си да го изцели, го намира там в грях. Вместо и царение ще получи наказание. Затова ви моля, питайте хората, искат ли да ги предлагат да се молим за техното изцеление. Защото има и друго нещо. Има чародейство. Много роднини настояват техния баща, брат, син, тяхната майка, сестра, дъщеря и така нататък да бъдат изцелени. Но те не вярват, те не са кръстени, те не са в Божието семейство. Тогава ангела отива, намира ги в грях и вместо изцеление те получават наказание. Получават наказание. Затова за хората, които не вярват, които не са кръстени, молете се, Господи, привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си да повярват. Освен това, те няма да бъдат изцелени. Разберете, с години се молим за някой човек, който не вярва, Бог да го изцели. Няма да бъде изцелен. Е, сестра Елия предлагаш тук един Александър и той си замина. Няма да бъде изцелен, докато той не се покая и не повярва. Болен ли е някой от вас? Сега, това идва, аз ви ще кажа истината, нека да ми се сърди брат Илия Миланов. Той проповядва, че Бог не държи, вярваш, не вярваш, той ги изцелява. А не е вярно това. Той ги изцелява. Един човек може да не говори, че е вярваш, но той вътре в сърцето си вярва. Друг може да говори, аз вярвам, но не вярвам. Но не вярвам. Затова, ако беше така, нямаше нужда да вярваме. Нямаше нужда Исус да дойде и да каже, вярата те изцели. Нямаше нужда от вяра. Идваме и казвам, Господи, болен съм, изцели. Вярвам, не вярвам, изцели. Няма да стане. Запомнете това. Нека ме чуе брат Илия, но той говори работи, които направо не са вера. Нема условия. Има условия. За всяко благословение в Новия Завет има условия. И при някой има по две и по три условия. И ето оне ден го слушам по телевизията и говори. Няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Това оказа Илия Милан. Ама така ли? Трябва да го проверим. Да не би пак аз да греша. Нали? Това е един стих от писаните. А да видим дали е така. Римляните 8 глава. И това, той не само той, това масово се говори по евангелските църкви. И народа е в заблуждение. И той се напъва, моли се, вика, моли се, вика. И то нищо не става и накрая се отчаива. И тъй сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исус. Първи стих. Ма това първи стих ли? Това е половината от стиха. А защо не се казва другата? Другата половина е Исуса, които живеят не по плътта, по дух. Няма осъждение за ония, които живеят по дух. За ония, които живеят по плът, има и ще има осъждение. Защо не се цитират целите стихове? Питам. За да може да се угоди на хората. Защо не се цитират? Толкова ясно е казано. Няма осъждение за кои? За ония, които живеят по дух, а не по плът. Които живеят по плът, ще умрат. Неколко. Е, тия неща, да неколко неща трябва да е. Апостол Павел Петър пише в първото сборно послание, във втора глава.
чрез неговата рана се изцерихте. И аз бех в Кричи, един пастир беше болен от рак. И той беше написал: Исусовите рани, аз съм изцерен. Той праща Словото с Тога изцерява. Сега няма никакво осъждение за уния, които са в Исуса Христа. Ама цялата стая. Обаче цялата стая беше написана чрез половинки стихове. Половинки. Ето същото, това го пише тук. Ма дай да видим и целият стих. Защо взимате една частичка от целия стих? Да кажем колко казва тук апостол Петър. Той сам с тялото си възнесе нашите грехове на дървото, та, като умрем за греховете, да живееме за право. Чрез неговата рана се изцерихте. Ако обаче не сте умрели за греховете, а живеете за греховете, ще ви ползва ли неговата рана? Нема да ви ползва. Ако умрете за греховете, в неговите рани получавате изцерени. Същото е и тука. Запомнете го. И сега няма. И тъй, сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и живеят не по плът, а по дух. За тех няма осъждение. Ония, които живеят по плът, има осъждение. Ще има осъждение. Още едно място да прочетем. Което се цитира, и аз съм го слушал особено в Баптистката църква, на времето по-често ги посещавах, сега отдавна не съм ходил, но те много често цитираха 10-та глава от Евреите. Когато Мартин Лютер се изкачал по стъпалата да отиде при папата и стигнал до средата, той чул Божието Слово. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. И това слово се цитира масово по евангелските църкви. А праведният чрез Словото си ще бъде жив. Пише го тук в Библия. Добре бе, хора, защо цитирате само половината стих, а не продължите надолу, за да знаем кои праведни и кои ще бъдат живи. А праведният чрез вяра ще бъде жив. Ако пък се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Душата ми няма да благоволи към него. Праведният човек, който се отклонил, отклонява се за погибел. Езекиил казва, ако някой праведник върши много праведни дела и извърши грях за смърт и падне и умре, нито едно от правените му дела няма да се спомни. Той умира като грешник. Това е. А Израел казва, не са прави Господните пътища. Ако грешник е извършил много грехове през живота и се покая и започва да върши правда и съд и говори истина и върши правда и падне и умре, умре като прави. Това е Божията воля, за да не си въобразяваме и да не уповаваме нашите добри правени дела, а да уповаваме на Божията милост. И защо не го цитират така, както се е написано това Слово Божие? Праведният чрез вяра ще бъде жив, но ако се отклони, отклонява се за погибел. Край. Отклонява се за погибел. Ние обаче не се отклоняваме, а вярваме за спасение. Какво трябва да правим? Да не се отклоняваме. Да не се отклоняваме. Затова писанието трябва да се изпълнява цялото, не половинки стихове и от тях да се прави изречение. Ние трябва да бъдем проспериращи християни. А дете проспериращи, нямам нищо против. Една песен каза през скърби и какво беше? Изпитание. И съмнение. През скърби и съмнение е моя жизнен път. Исусо се надея, той води. А, не може, днешни християни не може да минава през скърби и през съмнение. Не може, ама може.
Апостол Яков пише, блажен оня човек, който издържа изпитня, защото като бъде одобрен, ще получи венеца на славата. Кой? Който издържа изпит. Който не издържа, няма да получи славата. Който се провали и пропада, няма да стане. Има втори шанс, има допълнителен изпит. Трябва да устоим. Това е истина. Това трябва да помним. И да не приемем разни такива учения, които съжалявам, какво много силен проповедник в Израел го слушам там. Чудесни работи пропада, много добри обещания. Накрая казвам, брати и сестри, не се притеснявайте, не се притеснявайте. И вашите бъдещи врагове са прости. Верно ли? А не може да е верно това. Ето, това, което прочетахме за вярващия, не е верно. Ако се отклони, не благоволя към него. Не се притеснава от бъдещите грехове, те са простени. Има един вид такъв, по време на инквизицията, един мъж отива при свещеника и казва, искам да ми дадеш индулгенция, искам да си проста греховете. Колко ще струват моите грехове? Ами еди колко си. Примерно 1000 гулдена, нали? Какви са там марки? Ето ти 1000. А може ли да си, да си откупа и бъдещите грехове? О, може. Може. За бъдещите 2000. Той му дава 2000. И след това връзва свещеника, набива го, взима му всичките пари и му казва, отче, моите бъдещи грехове са простени. Чао! Не може бъдещите грехове, не може да се говори такива работи. Не се притеснавайте, нашите бъдещи грехове са простени. Ето тук казва, какво казва на Мойсей. Мойсей казва, изтри името ми от книгата на живота. Какво му отговори Бог? Ще изтрия името от книгата на живота на оня, който греши пред мен. Книгата му е записана. Той продължава да греши. Ще дойде време, когато Господ ще му изтрие. Така, имате ли нещо против това, което говорим, това, което четахме? Имате думата. Може да кажа, не съм съгласен с теб. Кажи страма. Много се извинявам, ако деда нещо ти дадех, нито една не я прочетах. Дете, разбрах. Дай бележки. Дадах ти 2 бележки, нито една не прочетах. Да се молиме за Йорданка, защото за кой? За Йорданка, за Данчето. О, не ме. Побръща има епилепсия. 2 бележки ви дадах на вас. Вие ги прибрахте без да ги четете. Извинявам се много. Да се моли за нея. Чакай, чакай, ще ги търсим. Ето ги всички. Да се молиш много зле. И с духове, и повръща, и си земле. Повръща 5 минута, и декар няма, лекар се отпуска, и духове, и епилепсия, и повръща. И повръща. И духове, и епилепсия, и дете, и скорило. Ама ти тук отричали се заедно с другите. Да, да. Пред тебе. Отречали? Отрекох се и вярвам в Бога. Вярваш в Бога? Да. А вярваш ли, че Исус е Син Божи? Да. А кръстена ли си във вода? Ми, не. Кръстена ли? Не. Не е кръстена. Еми, не може, ето. Вие виждате ли какво става? Човек, който не е кръстен във вода, е отстранен от Божието домочадие. Разберете го, бе, хора. Ама тя не може да... Като малко, нейните осиновители, свещеника и попа е кръщава като бебе, попа е кръщава, попа, като бебе. Кръщавана ли? Кръщавана съм. Извинявам. Църква. Имаш и такова документ. Добре, има кръщел. Кръстена е. Ама не е тази кръщава. Абе, добре, добре. Разбрах. Хайде да се изправим един за всички, всички за един. Господи,
Сатана е обезобразил тая душичка духовно, съсипал я, изпълнил ли е бързал с бесове и демони. Ние я водим и пред теб, защото само ти можеш да я развърши и освободеш. Да, Господи. Моля те, Господи, да прости всичките грехове, които тя е извършила, макар и сега да върши грех, като живее незаконно, със тервел, но въпреки това, Господи, ти не върна блудницата, но я защити. Ти не върна самарянката, но я защити. Затова те молиме и Йорданка да бъде защитена от теб, от тия бесове. И тя след това да се узаконят със тервел. Моля ти сега, Господи, да я освободиш от тия бесове. В името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам болесни духове, които сте изпълнили тялото на Йорданка. Сега ви заповядвам да го напуснете. Напуснете тялото ви. Излезте от тук. Отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте. В раните на Исус тя е царена. Господи Исусе, измий я с Твоята кръв и освети я. И тия дяволи да нямат повече дял и участие в нейния живот. В раните на Исус бъди и царена. Болесни душе, дух на шизофрения, на самовнушение, в името на Господ Исус Христос ти заповядвам, напусни тялото на Йорданка. Тя е кръстена в името на Исус. Името й някога е било записано на небесата. Сега ти нямаш власт и дял над нея, защото тя е дошла тука в Божието присъствие, в присъствието на Господ Исус Христос, в присъствието на Святия Дух, да моли прошка за греховете, да моли освобождение и изцерение. Душе святи, в името на Исус те моля, посети тая душа със сила отгоре, посети я свише отгоре, изпълни я със силата си. Дяволе, в името на Господ Исус Христос напусти това тяло, освободи това тяло, освободи я, излез, иди там, където Бог ти определил място и не се връщай. Господи, помилвай я, смили се за нея. Милост, Господи, за тая измъчена душа, милост за тая вързана душа. Развързвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух от всеки болестен и зъл дух. Дух на земята и в небето бъди развързана. Моля те, Господи, възстанови Йорданка отново. Запиши името Йорданка на небето в книгата на живота. Заповядай на Твоя ангел, да я освободи, да я пази, да й помага. Господи, помилвай я. Твоите ръце оставяме. Амин. Амин. Ако има някакво откровение, казвам. Няма. Не, аз още преди съм казал, че няма мир за нечестивите. Трябва да се венчаят. Те не им разрешават, сигурно. Тя е болна психика. Че ще си загуби наследствената пенсия, като сключи брак. За това ли? Еми това е. А други не искат да се освободят от пенсията по болест и затова не получават освобождение от шизофрения. Те получават около 200 лева пенсии и казват, не може да се откажем от пенсията. Така. Но, доколкото знам, не ги венчават, не ги узаконяват, защото има случай, на болни от шизофрения, един или другия убива партньорите. Дявола му казва, забие му, може и той му забива, може. Има такъв пастир, българин от Божия църква, който се жени за едно момиче болно от шизофрения, заминават за Холандия и там тя го убива. Тя го убива. Кажи. Ще молим за Сулейман. За Сулейман. За Сулейман, да го освободи Господ. Сулейман кръстен ли е? Да. Кръстен ли е във вода Сулейман? Да. Не помниш? Ами питай го. Кръстен е, да. Кръстен.
Добре. Добре. Чакай да... Молихме се за тях, ама... Не знам, бе, сестро, Господ може да допусна. Извинявайте, че ви задържам, но... Къде са отишли? А, ето бележката. Да се молим за Данчето, има епилепсия и повръща. Какво е днес след един час? Ама аз мисля, че го прочетах. Не, това беше даже първият. Добре, да се изправим. Ако има някой, който да прослави Бога... Аз. Ето се скачвайте, първо не видите. Не, не, да предложа краси за освобождение. Краси за освобождение. Добре, стра петка за прослави Бога. Аз искам да прославя Бога за всичко, което извърши в моя живот. Като си имам предвид, че съм аз една голяма грешница, но Бог, нашия Бог е много милостив. Първо, спаси сина ми без една дръскотина. Той направи катастрофа с повече от 100 км в час. Двете коли, които са се блъснали, са изхвърлени за скрап. Нито на моя син, нито на другото момче имаше и дръскотина. Това чудо може да го извърши само Бог с такава скорост. След това, тримата ми внука и двете ми деца, аз имам две деца, пътуват с кола през зимата, в планината се връщат и на един завой, където е сянка, е много замръзнало и имало пропаст, колата започва да се върти. Така. И дъщеря ми каза, помислих си край, това е края. Но Бог пак, колата се е върчала, но не е паднала пропаста и се прибраха живи и здрави. Благодаря на Бог. След това за мене, Бог ми изцери коляното. Изцери ми двете стави, тазобедрени. Все едно ток ме гореше, толкова много боляха през нощите, не можех да спа. Изцери ми белия дроб. От след една вирусна пневмония, доктора каза, с теб е станало чудо, белият дроб е напълно възстановен, само един антибиотик пих, нищо друго. И аз тогава казах на доктора, чудото го извършил Бог и той каза, аз съм вярваш. Слава на Бога! И сега последното, отидох на лекар, затова, че ме наболяваха бъбриците, бях настинала и лекарката откри, че жлъчката ми, която беше пълна с камъни и пригъната е абсолютно изчистена. Благодаря на Бог, нямам никакви заслуги. Всичко е по Неговата милост. Благодаря на всички вас, които се молихте за мене. Аз съм добре, че вие много се молихте за мене. И Бог чува молитвите ви и нека Бог да ви върне стократно. Благодаря на Бог, че ме срещна и с Петър Велев, който стана мой духовен учител. Да го благославя и да му дава това живота. Това е. Искам да прославя Бога и аз. Да прославя Бога. Да, да, да. Онзи ден се случи една самолетна катастрофа в Русия. Самолета излита и влиза стадо чайки в двигателите, двигателите спират. И Господ се е намесил, пилотите така овладяват самолета, че кацат с една нива без колесници, без двигатели, без нищо. Няма нито един загинал, самолета е цял, при положение, че целите крила са, резервуарите са били пълни с гориво и е можел да избухне и да не остане нито един жив. Има няколко ранени, но не става въпрос за наградите. Веднага правителството ги награди, пилотите и още летателния състав, но Бог се намеси, както преди 10 години един американски военен пилот приземи един самолет в река Хътсон в Америка и там нямаше нито един, само един с чупени крака. Така че Божията милост е голяма, са били над 200 души. Така че Бог е велик и да благодарим на Бога за такова чудо. Защото това е чудо. Така, друг. Да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим и ти.
Ние вярваме, че ти си тук посред нас, дошъл си да изпълни своето обещание. Господи, молим те да приемеш всичките тия бележки, всичките тия писмени молби, да ги представиш, Господи Исусе, пред Божия престол, да бъдат разгледани и от престола на Бога да излезе постановление за разрешаване на всички тия проблеми. Който има нужда от изцерение, изцерение. Който има нужда от утешение, утешение. Който има нужда от работа, промисли за работа. Който има нужда, работата му, бизнесът му да върви, благослови ръцете му. Молим те, Господи, и за ония, които искат да се омъжат или оженят, благослови ги със семейства. Молим те за ония, които имат нужда от квартира, като тази жена, на която изгоряла къщата. Господи, молим те, промисли за дом на това семейство, на тая майка, това болно момче. Молим те да развърши и освободиш ония, които са насилвани от дявола. Молим те за ония, които са записани тук, че имат нужда да се покаят, да повярват. Молим те за ония, които имат нужда да бъдат развързани, освободени от пороци. Развържи ги от цигарите, от алкохола, от наркотиците, от хазарта. Развържи Сюлейман от хазарта. Освободи ни, Господи, от отклонения наляво и надясно. Освободи ни от хитростите на лукавия и от опита на лукавия да ни пленява с земни придобивки и с земни красоти. Идваме при Теб и желаем Ти да се вселиш във всеки един от нас, души святи, да пребъдваш в нас и ние да пребъдваме в Тебе. Словото Ти да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Словото Ти. Та каквото и да поискаме от Отца, да ни бъде даден. Смили се, помилвай ни, благослови брат Иван и стра Мария, развържи ги, освободи ги и цери ги. Също и Тервел, разреши проблемите му. Молим те за сестра Петка и всичките нужди, които тя представя пред това събрание. Амин. Разреши всички тия проблеми. Аз вярвам, че тези бележки са пред тебе и ти ще разрешиш проблемите на ония, които са ги донесли с вяра, че си мощен и силен да разреши всеки проблем. Молим те, Господи, сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, с изцерителната сила на Святия Божий Дух. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки, топавай камъни в жлъчката и бъбреците и свърляй ги от телата. Молим те, изцерявай бъбреце, изцерявай кости и стави, топявай туморни и ракови образования. Молим те, изцерявай храносмилателни системи, изцерявай панкреас, томас и черва, изцерявай бели дробове и черни дробове. Изцерявай генитали. Да, Господи. Изцерявай простати. Изцерявай кожни заболявания. Изцерявай демонични нападения. Освобождавай насилваните от дявола. Изцерявай заблудени и отклонили се християни от истината. Връщай ги към чистото, свято и пълно Христово Евангелие. Алилуя. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за нашите брати и сестри, които са далеч от България. Пази ги от всяко зло.
и помагай на всяко място и по всяка нужда и всеки проблем. Молим и Те, чуй молитвите ни, изпълни ги със сила. Всеки, който е прекрачил прага на този молитвен дом, да си отиде насърчен, обновен и царен, спасен. Слава да бъде името Ти. Благослови нашите роднини по плод, семействата ни, бащи, майки, братя, сестри, мъже, жени. Моля Ти за нашите близки, прибавяй ги към спасяващите се. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвеждай в искушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето човечество и заради нашето спасение, слезе в небесата и се работи от Духа Святия и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтий Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството ще има край. И в Духа Святаго, Господе, животворящи, който от Отца и Твоя, комуто се покланяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил пред пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, и споведвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе да бъдат осветени с присъствието на Святия Божий Дух върху тях, да бъдат помазани с невидимото присъствие на Святия Дух. Господи, помилвай ги. Моля Те, освети тези дрехи. Слава да бъде на името Ти. И когато бъдат поставени върху телата на болните, болесни духове, напуснете телата на тези хора, за които се молим. Напуснете душите им. Напуснете духовете. Напуснете домовете им. Идете там, където Господ е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Така, може да седнете и ако има някакви откровения, видения, да бъдат изповядани за слава Божия. Между това искам да попитам, има ли между вас някой, който знае добре немски език? Немски език. Няма ли? Ами Мария го знаеш. Мария Недева, която тук за гръбначния стълб се молеше и където имаше подобрение.
А. Но сега в момента е болна и затова сега се молим за това. Но тя знае перфектно. И сестра Калинка. А? Сестра Калинка, тя е преподавател по немски. А, тя е преподавател по немски език. Поправих се. Добре. Само едно, брате. Дрехи. Върху дрехите, с затворени очи, виждам един бял кръст. Всички, които ще приемат тия дрехи, да погледнат към кръста, да признаят греховете си, да повярват, че Исус е страдал заради тях, умрял е заради тях, за да има резултат. Идете да мислите, че дрехите са като някакъв... Тотем. Тотем. Да, нещо, което носи здраве. Те са осветени наистина. Обаче, ако ви вярвате във възкресението на Господ Исус Христос, ако не вярвате, че умрял заради вас, няма да има резултат. Ти питаш има ли въпроси? Имам въпроси, брата, ама не искам да държа прах. После накрая седим на радио. Друг, има ли? Когато още първата молитва брат Петър се молеше да бъдем приятели на Бога, виждам Исус Христос и около Него хилядно множество хора. Така, за сестрата, която имаше кръвно, виждам един кантар, който се балансира, което показва, че има вероятност това да се случи, кръвното да се нормализира. А за тази сестра, която има проблем с храносмилателния тракт, аз казах, може да не сте го чули, този род не излиза без пост и молитва. За бележките. Има две видения. Едното видение е бели гълъби, ято бели гълъби и летя в небето. А другото е свещеник в бяло расо чете бележките от амбон. За многобройните болести, за които се молихме, четете молитвените псаломи, те са много хубави и насърчителни. През седмицата се молих за сестра Елка и малката Елеонора. Имах видение един разноцветен букет цветя, от който излитат цветни ракети. Явно молитвата се чува. За дрехите. Виждам, този стих ми се дава. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. Така, друг има ли? Заповядай. Добре дошъл. Брат Пълни, мога ти помогава. Заснай, брат, това е тук, че не те чуваме. Ето като това. Извинявам. Хората искат да чуят. За тези, които нали, им предстои да се оженят или искат да се женят, едно като, в смисъл, то се вижда от високо като купол на храм. Да. Обаче така, от високо слиза към земята и по средата на този храм, нали, нещо, което е като нали, както е самата крушка, има вътре две жички и ги свързва една така друга. За да светне, трябва да са под закрилата, под този купол. Сякаш под Божията закрила или нещо такова. Те, които искат да се обажат и оженят, трябва да бъдат под купола на църквата. Защото те, ако са вън от църквата, Господ няма как да ги благослови. Но той е под купола на църквата. И трябва да си търси момиче от църквата. Ако търси от света, Бог го няма там. За тази сестричка там, където е болен, в смисъл, където има проблем, някаква голяма жълта светлина, като в окръжност, много силна жълта светлина, която я държи и не може да излезе от това. И сякаш някаква птица, която всъщност е силна, обаче някой отдолу и държи краката,
самите крила на птицата са като на муха. Тя маха, обаче не може да се измъкне, защото няма тази сила. Някой я държи. И нещо такова. Това е за Йорданка, нали? Да. Ами държи, а Пачо каза, греха. Държи я греха. А може би има наследствена обремененост, ще идвате пак тук, втори, трети път, докато бъдеш освободен. За дрехите, нали, като се моли накрая, той имаше и други, но не бяха толкова ясни, затова няма да кажа. Сякаш, нали, ти като ги държеш, се моли за тях, мина като някаква лилава, тъмно и светло лилава светлина, така като енергия в тях и така, сякаш ги зареди, не знам. Дрехите са осветени. Когато се молихме за изцелението на Цветанка от Герман, сестрака да вижда някаква светлина я залива, като виолетова светлина я залива. Тая жена умираше, не можеше да стане от леглото, вече не ставаше. И след молитвата тя стана, изправи се, оздравя. И живя 5 години след това, само че когато лекарите я накараха да се съгласи да сменят диагнозата, че никой не е била болна от рак, веднага се разболе от рак и умря. Така че, имаме и церени. Друго? Ами, искам да благодаря на Бога за това, че нали сега работя в Германия съм 4 години и сега взех решение да променя работата, защото се отлагам и така. Пък там, където работих, не беше много добре. И казах, че знам, че аз като направя крачката, Бог ще направи всичко останало. И така виждал съм, когато нали, си послушан на Господа и той като каже не или да, нещо да правиш, ти трябва да го направиш, защото няма да се получат иначе нещата. И съм правил така, че не се е получавало и така съм правил, че се е получавало и в случая. Сега така станаха нещата, че за неща, които трябваше аз, както ги мислех, че трябва да се случат, нали? Всъщност Бог така направи, че стана още по-добре от това, което аз си го мислех, си го представях за много кратко време, в което нали, трябва поне хората ходят 2-3 месеца по интервюта, такива неща, там имам кака термини, и часове, и трябва да се зика да си добре и много работи. Аз го направих, защото така се случи, нали, като взех решение за една седмица, и момчето, с което ходих и едно друго момче също, той каза, това не е възможно да се случи за толкова кратко време, дори нали, трябва да си много добре с немския на места. Казаха там хората, които са от фирмата, че дори ще се застъпат за мен. Нали. Не, че нали, да, случая не е възможно, да, като не го знаеш да, така в детайли, но Бог променя, да, и те казват, това е късмет, но аз казвам, че това е Бог прави всичко. И виждам как всичко беше от него в това нещо и му благодаря. Така, друг има. Да се изправим, да завършим, да се помолим за брат Антуанет, за брат Ради, за сестра Иванка. Има ли други чужденци? Вие не сте чужденци, вие сте наши братни. На Елия. На Елия ли? Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за брат Антуанет, че е между нас. Благодарим ти, че ти си чул молбата му да смени тази тежка работа, която може би уврежда здравето му. И той е намерил благоволение пред новите работодатели. Ние те молим на новата работа да го благословиш, да му помагаш, да му даваш сили, да бъдеш с него, да го пазиш, да намира благоволение пред тебе и пред твоите работодатели и да разрешаваш проблемите му в чужбина. Също те молим за сестра Иванка, и заради Господи, които са в Гърция, сега са между нас, също те молим, Господи,
да ги помилваш, да ги благословиш, да ги развърш, да ги освободиш от всяко наследствено проклятие, от наследствена обремененост, да ги опазиш от клетви, от заклинания, от магиосничества, да им дадеш съвършено здраве и съвършен мир в душите им. Амин. Господи, ти виждаш, че те минават през тежки изпитания и затова те молим да им помагаш, да ги подкрепяш, да ги изпълваш със сила, за да могат да устоят и да наследат вечния живот в Христа Исуса. Амин. Също те молим и за всички останали, които не са дали бележ, но са тук между нас, посети ги, и малки, и големи, това бебе. Молим те, всички, които са на това място, сега ги посети и свиши отгоре, изпълни ги със сила, и цари телата им, и цари душите им, и цари духовете им. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С децата ви и внуците ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата Христова на това място. Амин. С църквата Христова в град София. Амин. Във всички села и градове на България, в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи!